Аз съм Христина Драганова, а вие сте с Гласът на феновете. Рубриката, в която вие сте на фокус. Здравейте! Как оценявате изминалата 2024 за Ботев? Прекрасна, най-добрата. Почти никога не сме били толкова напред, така че няма какво да искаме повече. Идеално беше. Идеално беше. Да. Кой според вас е най-запомнящия се матч за изминалия сезон и за 2024? Финала срещу Лудогорец. Финал. За купата. Да. За да не се повтори, ще кажа матч с СКА на колежа. Това беше най-доброто, когато бихме Лудогорец на финала. С Локо София бихме ги 5-0, 5-1. Бърках се. Това ще го запомня за целия си живот.